Последните язви и съдът. На Генералната конференция на вярващи в настоящата истина, състояла се в Састън, щата Вермонт през септември 1850 година, ми бе показано, че 7-те последни язви ще бъдат изляти след като Исус напусне светилището. Ангелът каза: гневът на Бога и на агнето е, който причинява смъртта на неправедните. При Божия глас светиите ще станат мощни и страшни като армия със знамена, но не за да изпълнят писания съд. Той ще се осъществи в края на 1000 години. След като светиите бъдат променени в безсмъртие и взети за да бъдат заедно с Исус, след като получат своите арфи, своите облекла и корони и влязат в града, ще седнат с Исус за съд. Ще се отворят книгите, книгата на живота и книгата на смъртта. Книгата на живота съдържа добрите дела на светиите, а книгата на смъртта – злите дела на неправедните. Тези книги се сравняват с книгата на закона, Библията, и хората биват осъждани в съответствие с нея. Светиите и Исус произнасят своята присъда над безбожните мъртви. Виж, каза ангелът, светиите заедно с Исус заседават и осъждат грешните според делата, които са направили в тялото, и срещу имената им се отбелязва наказанието, което трябва да изтърпят на съда. Видях, че това бе делото на светиите и Исус през 1000 години в святия град, преди той да слезе на земята. След това, в края на 1000 години, Исус заедно с ангелите и с всички светии напуска святия град и докато слиза на земята, неправедните мъртви биват възкресени. Тогава биват възкресени и тези, които го прободоха. Те ще го видят в цялата му слава заедно с ангелите и с всички светии и горко ще заридаят. Ще видят белезите от гвоздиите по ръцете и нозете му и раната в гръдта му, където бяха забили копието. Тогава белезите от гвоздиите и копието ще бъдат неговата слава. В края на 1000 години Исус ще застане на Маслинената планина. Тя ще се раздели и ще се превърне в величествена равнина. Току-що възкресените ще се разбягат. След това святият град ще слезе и ще се установи на равнината. Сатана ще изпълва неправедните с духа си. Измамва ги, че армията в града е малка, а неговата голяма, и те могат да победят светиите и да превземат града. Докато Сатана организираше своята армия, светиите бяха в града и разглеждаха красотата и славата на Божия рай. Исус ги водеше. Изведнъж милият Спасител напусна групата ни, но скоро чухме нежния му глас да казва: елате вие благословени от моя Отец и наследете царството, приготвено за вас от основаването на света. Ние се събрахме около Исус и точно когато Той отвори вратите на града, над злите се произнесе проклятието. Портите бяха затворени. Светиите използваха крилете си и се качиха на стените на града. Исус бе също с тях. Короната му изглеждаше блестяща и славна. Тя представляваше 7 корони една в друга. Короните на светиите бяха от чисто злато, украсени с звезди. Лицата им блестяха от слава, защото отразяваха образа на Исус. И когато станаха и се придвижиха към горния край на града, бях възхитена от гледката. Тогава грешните видяха какво са загубили и огън, издишан от Бога, ги погуби. Това бе изпълнението на съда. Неправедните получиха според определеното им от светиите и Исус през 1000 години. Същият огън очисти цялата земя. Разрушените на зъбени планини се стопиха от голямата горещина. Атмосферата също и всичко е погълнато като стърнище. След това ни се представи нашето завещание. Славно и красиво, и ние наследихме цялата земя, която бе пресътворена. Всички възклицавахме с висок глас: слава! Алилуя!